И така, здравейте и добре дошли в новия подкаст от канала Football Insight. С вас, както винаги, е водещия му Сани. Приятно гледане. И така, в днешния подкаст ще направя обзор на уикенда и някои новини от днес, които са доста интересни. Челси Нюкасъл 2-1. И така, Челси успя да вземе този матч. Беше адски труден за тях, но леда ги спаси след доста добър гол. Също така успяха да се отбележат голове от Николас Джаксън и Исак Нютон. Чакай малко, за грешния Исак говоря. Но като цяло беше доста добър матч за гледане. Имаше доста интересни моменти. Като цяло шансове за гол. Уест Хем Ман Юнайтед 2-1. И така вече чуковете изритаха дяволите по и ги пратиха на... Чакайте малко. Нека да видим на коя позиция са Ман Юнайтед. 14? Поне не са си тръгнали далече от чуковете. Абе вие какво Ман Юнайтед? Ако искате още ме накарайте да си купя един таблет, за да мога да ви гледам цялата таблица. Защото 14-то място? Are you serious? Искам да кажа. Here we go. Яйцето беше сготвено на бавен огън на тигана. И най-накрая беше сакнат след приблизително 4 заплашвания от сакване. 45 пъти напомняне, че е спечелил FA Cup и че трябва да го оставят. И също така 500 водопроводчици, направени щастливи от него. Много ти благодаря, яйце! Беше много полезен на Ман Юнайтед. Особено беше също така полезен и като цяло за другите отбори, нали, само е така да вметна. Та сега нека да поговоря за матча малко. Касемиро направи доста добра игра, като цяло малко ги кереше, няма да лъжа. Буквално бяха почти олнати от отбора на Уест Хем. Имах доста моменти, както така и Ман Ю, обаче Уест Хем нещо ми се набиха повече на око. Както виждаме, Джарод Боуен е вкарал гол в 90 плюс 2 минути, което буквално спаси Уест Хем, защото щяха да имат равенство с Ман Ю. Кристиан Съмървил доста добра игра от него, но Касемиро спечели Man of the Match, което е заслужено все пак. Ман Ю няма кой друг да ги спаси. Все пак да не забравяме, че той е носител на 5 шампионски лиги. Нищо, че откакто е в Ман Ю много не си личи от това. Като цяло това е, което мога да кажа за този матч. В смисъл, добро представяне от Уест Хем, Ман Ю, както винаги. И така искам да поговоря за матча на Брентфорд и Ипсвич, който беше наистина доста добър, много голове, всичко. И даже Брайан Буемо, не знам точно как се произнася, успя да направи бахти гола. Сега ще ви го покажа. Арсенал Ливерпул 2-2. И така стигнахме до един от най-добрите матчове на уикенда. Даже най-добрия, ако не броиме Ел Класикото, което се случи в събота. Нека да поговоря малко и за този матч. Този матч го гледах целия и то доста внимателно и бих казал едно. Арсенал се представиха много добре, както и Ливерпул, имаха доста шансове и беше доста равностойно. Нищо, че си помислих, че Арсенал няма да могат да се представят толкова добре поради червения картон на Уилям Салиба, но явно съм грешал. Двата гола, отбелязани от Арсенал, бяха дело на Сака и Мерино. На Сака гола беше просто бомба. Ето го и него. Така, тук виждаме пас от Бен Уайт. Много добър пас. Тук виждаме Букайо Сака тръгва.
и в горния ляв десен ъгъл. Гола си е гол все пак. Беше доста добра игра и като цяло след такава глава. Между другото, съдята се опитваше много да го дизаловне този гол, но на Трент, рикошет от Луис Диаш, опита се да го вкара, но отиде при Ван Дайк и да. Така искам да се върна сега малко да пообсъдим матча. Като цяло в този сблъсък се видяха едни от най-силните крила, да не кажа най-силните крила като цяло в целия свят, а именно Букайо Сака и Мохамед Салах. Да, Мохамед Салах може и да не е вече същият какъвто беше преди, голова машина и като цяло всичко, но още си държи левела и това си личи. Ако говорим за Букайо Сака, просто няма за какво да говориме. Той е толкова добър уингър, направо където и да застане, винаги прави голови положения, върши се добре работата. Примерно бих дал пример, че сега малко ще се върна при Салах, но ако говорим за играта на Салах, се сещам за... Мисля си, че имаше едно положение, когато Ембапе беше излезнал пред вратаря буквално в Ел Класикото и той го пропусна. Докато Мохамед Салах направо щеше да си го вкара без никакъв проблем. Та, за Букайо Сака. Намерих една статистика, в която показва, че головете и асистовете на Букайо Сака са повече от на Фил Фолден и Кол Палмър комбайнд. Демек и двамата. Което е доста добре, няма да лъжа. Смисъл, каквото и да си говориме. Байерн Бохум 5-0. Тук няма да говоря много добра игра за Байерн, ако говорим за голове. Много добър перформанс на Джамал Мусиала. И като цяло това мога да кажа за този матч. В смисъл, не съм го гледал толкова и не мога да го коментирам, така че предлагам да преминем към следващия. И така мисля да поговоря малко и за златната топка, на която церемонията е днес. Има много лейкове, в които показват, че Винисиус я печели. Има и такива с Родри, но според мен Винисиус си я заслужи, както и го виждаме в едната от рамките на златната топка. Има, между другото, сега го допълвам, когато го правих клипа още не, но видях, че Реал Мадрид не са го пуснали на церемонията, защото мислят, че той няма да спечели златната топка. Което според мен, ако не я спечели той, другия кандидат, който трябва да я спечели или е Белингъм, Родри или Карвахал. Мисля си, че Белингъм ще е поради причината, че е доста хайпнат. Ако говорим за това, бих наредил, поне това е мое лично мнение, вие както искате си мислете кой ще спечели, но според мен Белингъм трябва да е на първо място, Родри на второ, Карвахал на трето, Ембапе четвърто и Лаутаро Мартинес пето, ако Винисиус въобще няма да спечели златната топка. Ако говорим за честен рейтинг, бих сложил Винисиус втори, след Белингъм, но според мен няма как той да не я спечели тази златна топка. Доста добър перформанс като цяло този сезон и няма какво повече да кажа за това. Но искам да кажа, няма как да не си изкажа мнението, за едно нещо, което се случи още когато изказваха номинии са, а именно, че Родриго не беше номинии са за златната топка, което е чист грабеж. Сега ще ви обясня защо. Както знаем, той винаги е подценяван, обаче наистина върши такава работа, която никой не забелязва. Когато Вини беше контузен, той му вършеше работата, но никой не го оцени. И по принцип съм забелязал, че Родриго застава зад ценките на Ембапе, Винисиус и Белингъм, което за мен е доста тъжно, все пак е доста добър футболист и според мен няма смисъл да е зад тях тримата, като той може да е до тях.
той е достатъчно добър, да не кажа, че е по-добър в този сезон, ви говоря, от Ембапе и от Винисиус. Белингхъм не може да се сравни все още с него, но според мен това е чист грабеж и няма как да не го добавят поне в номинии са, даже да не я спечели. В смисъл, според вас златната топка я повече заслужава Рубен Диаш или... В смисъл, защо по дяволите го слагат него в номинии са, а Родриго го няма, който направи, да не кажа, един от най-добрите си сезони някога правени. Това е просто недопустимо. Ако говоря за Родри, бих казал, че ако я спечели тази година той златната топка, според мен няма да е толкова заслужена. Миналата година тогава имаше и по-добри статове, и по-добра игра, все пак спечелиха и требала. В смисъл, сега има други, ето ги тука. В смисъл, няма как той да я спечели, като той има, освен Еврото и Премиер лигата, той на практика друго нищо няма, не знам просто. Ако я спечели той, нямам нищо против, нека я спечели, но просто според мен няма да е толкова честно. И така, това беше от този подкаст. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, ударете един лайк и се абонирайте за канала ми, за да не пропускате подкастите ми. С вас, както винаги, беше Сани. Довиждане и до нови срещи.